Не, не на върха. Е на то Ахмед Нуб. И какво като е админ? Той няма право, ами прави каквото и да било, без да съм направил някакво нарушение. Стой. Седи, бе. Нищо. Не ме интересува. Не бе, брат. Сега, че му мине админските права. Аз ти кам. Имаш скайпа на един. Не, аз имам на един модератор.